Вчера гледа ли мача на Джокович? Какво мислиш? О, да, вчера гледахме мача до 2 часа наше време през нощта и днес трябваше да ставаме в 8 часа за тренировка. Направо беше много трудно. Обаче нямаше как да не го пропуснем. Гледахме всички мача и бяхме така много приповдигнати, емоционално развълнувани, тъй като всички бяхме първо за Джокович, второ той като човек и спортист е нещо невероятно, още повече и сърбин, близки сме по традиции, по душа, по много неща така. И така си го приемаме наистина, все едно е си е нашенец и беше много, много хубава емоция.